Часът на новините. Новините от нашия град, нашия квартал и нашата улица. През погледа на репортерите от Пловдивската телевизия. Събития и човешки съдби. Вижте ги. Сега. Здравейте, пловдивчани! Вие сте с добрите и лошите новини от днес, 8 март. Вие сте с новините, които си заслужава да видите. Кметът Здравко Димитров и заместник кметът по култура, археология и туризъм Пламен Панов посрещнаха в Пловдив делегация, водена от помощник генералния директор на ЮНЕСКО Ернесто Отоне. По време на своята визита гостите посетиха квартал Капана, Римския стадион, източния сектор на античния стадион на Филипопол, археологията на форум Север и епископската базилика на Филипопол, която бе и крайната им цел. Голямата базилика, малката базилика и мозайките в Подлес археологически са частите на серийния обект епископската базилика и късноантичните мозайки на Филипопол, римска провинция Тракия, който е вписан в индикативния списък на ЮНЕСКО за значими културни и природни обекти още през 2018 година. Изключително съм впечатлен от това, което видях в Пловдив, особено как са показани различните културни пластове. Посещавали сме и познавам София, но досега не сме имали удоволствието да видим обектите, които са в индикативния списък на страната. Дискутирахме с кмета Здравко Димитров колко е важно да поставиш консервацията на културното наследство в средата на нововъведенията за града. ЮНЕСКО подкрепя градове, които кипят от ново строителство, но в същото време пазят културното си наследство. Пловдив е брилянтен пример за това как гражданството е в центъра на този процес, каза помощник генералния директор на ЮНЕСКО Ернесто Отоне, който е и бивш министър на културата на Чили. Той поясни, че няма рецепта колко години ще продължи преминаването от индикативния списък до обявяването на един обект за част от наследството на ЮНЕСКО, но подчерта, че освен, че трябва да бъдат изпълнени всички изисквания, държавата е тази, която накрая трябва да презентира по подобаващ начин кандидатурата на груповия паметник на културата. Още за посещението в сайта ни по.tv.eu. На вчерашната сесия на Общински съвет Пловдив беше приета промяна в критериите за прием на ученици за следващата учебна година. Остават досегашните критерии, в които основна тежест има адресната регистрация и уседналостта, като е добавен нов критерий за децата, които завършват предучилищното си образование в детските градини, прилагащи Монтесори педагогика. За тях се предвиждат допълнителни две точки, ако родителите желаят децата им да продължат образованието си в паралелките, работещи по Монтесори. Такива паралелки към момента има само в 4 общински училища. Тъй като децата получават съответно 120, 90 или 60 точки за адрес в района на училището, съобразно уседналостта, то допълнителните две точки за преминалите обучения по Монтесори няма да са пречка за прием на децата от района на училището. При кандидатстване в останалите паралелки в цитираните по-горе училища, тези две точки няма да се ползват. Другата промяна в критериите е свързана с адресната регистрация на децата. При смяна на адреса, настоящ или постоянен, когато последният и предходният адрес са в района на едно и също училище, ще се вземе под внимание регистрацията на предходния адрес за определяне на уседналостта. Това ще се прилага само за променени адреси през последните 3 години, които определят точките за класиране. До 20 март тази година в изложбените пространства на Народна библиотека Иван Вазов Пловдив, първи и втори етаж, ще може да бъде видяна изложбата «Образът на Дон Кихот през вековете», издание от Фонда на Националната библиотека. Изложбата е инициатива на посолството на Испания в България в сътрудничество с Националната библиотека Свети Свети Кирил и Методий. Представя поредица от илюстрации на героите и приключенията в романа Дон Кихот, направени от художници-илюстратори, работили по първите издания на творбата. Създадена по повод 400 годишнината от смъртта на писателя, изложбата представя гениалната творба чрез илюстрациите на Хайман от 1755 година, гравюри от Кралската академия от 1780 година и творби на Гюстав Доре 1863 година. Изложбата съдържа общо 28 гравюри и 9 пана с информация за тях. На сигнал за пострадала жителка на град Перущица се отзовали с нощи полицаи от районно управление Стамбулийски. Проверката е установила, че жената била нападната от бившия си съпруг. Тя е прегледана от екип на спешна медицинска помощ. 51 годишният извършител с криминалистични регистрации и осъждан е задържан за едно денонощие.
След бърза реакция, криминалисти на второ районно управление заловиха извършител на кражба. Оперативните действия са предприети по сигнал, че за времето между 11.30 и 13 часа през вчерашния ден от паркинг пред голяма търговска верига на булевард Пещерско шосе неизвестен задигнал борсета с лични документи и пари от незаключен автомобил. В резултат на предприетите незабавни издирвателни действия, само за броени часове извършителят на посегателството 44-годишен пловдивчанин, криминално проявен и осъждан, бил установен и задържан. В хода на разследването са събрани доказателства, че той е автор и на друго идентично посегателство от средата на януари. Тогава от оставена отключена кола пред здравно заведение на булевард Васил Априлов задигнал мъжка чанта. Ново писмо от архитект Олег Каразапрянов с много въпроси. Цитираме: мъчат се да се сетя какво предстои да започне да се строи в Пловдив. Сещам се какво е започнало. Започна се с улица Даме Груев, докъде ли стигнаха нещата? После минахме на улица Хаджи Димитър. Всичко трябваше да свърши бързо. Асфалтирано е едното платно. Минахме на стадион Христо Ботев. Големи спорове, големи проблеми за него. До кога ли? Започна се решаването на един от много наболелите проблеми, пробивът Модър Царевец, строителството тръгна с разкопаване на големи редове и, разбира се, обещания. В момента там няма никакъв работник. Започнахме пробивът до водната палата тържествено и с много полемики и спорове. Постепенно всичко утихна. Преди дни около Централна гара се започна пак с огромен изкоп. Вчера на обекта имаше двама работника и един багер, който продължаваше да копае. Ще бутаме ли бетонния мост? Разбрах, че ще го повдигаме. Какво ли утре ще се започне? Едно от многото обаждания днес по случай 8 март. Какво е направил инженер Георги Григоров на днешния празник на жената? Днеска купих една саксия, една кутия бомбони и ги дадах на лекарката, която маликуваше последната седмица. И понеже искам да ви кажа само, че тези хора, особено жените, в тези професии, които са взели, си вършат работа толкова съвестно и толкова дублокационно, че просто е неудобно. А блясъка, който видях в очите, и че единствено аз съм се сетил да ида на този ден и да поднеса този букет цветя и бомбони, а цялото ми струваше 20 лева. Нищо за вниманието, което трябва да покажем към тези, които напират цяла година, които на кърпат, закърпат, които ни гладат ризите, които ни така някой път и тези, които правим прищевки, които не са приятни за семейството. Турският президент Ердоган е забранил износа на домати, съобщиха медиите в началото на седмицата. Според експерти, без турските домати на българския пазар ще настъпи дефицит и цените ще скочат. Българските доматопроизводители вече потриват доволно ръце. Ако я няма турската конкуренция, цените на тяхната продукция ще се удвоят за броени дни и ще ударят поне 10 лева. Държавата обаче не спи. На заседание на Министерския съвет е било решено веднага да се пресече спекулата с домати. За тази цел утре за Турция заминава отряд инспектори от БАБХ, КЗК, КЗП, НАП и полицията, които ще проверят дали турският президент не участва в схемата с спекулативните цени или поне не прилага нелоялни търговски практики. Вероятно ще му бъде съставен акт. Съюзът на пенсионерите 2004 Обединени Пловдив викани на 8-мартенски концерт утре, 9 март от 15 часа в ДНА Пловдив. Организацията на евреите Шалом Пловдив кани пловдивчани на отбелязването на 80 години от спасяването на българските евреи от лагерите на смъртта. Митинг поклонението по повод кръглата годишнина в Пловдив ще се състои на 9 март, четвъртък, 10.30, на паметника на благодарността на площад Цар Калоян до Централния дом на младоженците. Церемонията включва официално слово на председателя на организацията на евреите в България Шалом, професор доктор Александър Оскар, и поднасяне на венци и цветя на паметника. Вие сте с новините, които си заслужава да видите.
Такива бяха новините днес. Следете канала ни в YouTube, по TV Тракия, както и страницата ни в Facebook. Може да гледате програмата ни и в интернет, излъчваме в Twitch TV, а актуалната ни програма може да намерите в сайта ни, по TV EU.